Та, брат, как си, откъде си, какво правиш, какво ще ни покажеш тук днес? Какво става, приятел? Какво става, приятел? Аз съм Лексунов и се занимавам с БГ трап и рап. Не съм релизвал още никъде, но мисля, че е времето вече да излезе малко на светлина. Занимавам се с това около година Да. и се надявам да оценим някъде десетката. Бъди себе си, сега покажи какво можеш да правиш. Един фристайл или нещо, което си писал, без бита, давай. Окей. Крака влизам. Двата крака вика Джеки Чан, ще ти обърна устата на всички псевдорапъри. Откакто влезнах в трапа, ви наредихме шахмата. Реди ме Рими, точно като автомата с Манчов. АК-47 зареждам касата, баум главата. Но ясно знам, че кай си нареждам нещата. Коса за мен е замесен, бутаме месец за месец, бате ще биеме и месец. Искам, от лево левака на десно статака ще биеме тоя месец. Супер, бро. Хареса ми. Имаш потенциал, брат. Много се радвам, братле, много се Да, и радвам. за човек, който до сега ти никога не си записал нищо. Не, записвал съм, просто не съм релисвал, не съм имал... добре. Не съм имал времето, все пак... Нищо, се брат. изисква време. Хората от коментарите ще казват от 0 до 10 колко дава на Лексунов. Искам да чуя от вас. Давайте.